И сега точно на пациент 209 ще дам новата терапия, която искам да започне. Която всъщност е свързана с ето това стягане тук. Стягане, дискомфорт и напрежение отпред на врата. Това чувство на тревожност, на напрежение, на нервност, затрудненото заспиване, събуждането, пробуждането, тези болки тук всичките, газовете, подуването. Не разбрах пациент 209 дали се чувства по-добре спрямо миналата седмица. Някакви наблюдения, ако може да сподели, понеже тази стойност не е вярна тук. Окей, добре, това обяснява логически, особено когато има такива ситуации, свързващи семейството, е нормално човек да е по-емоционален за повечето хора. Точно сега ще дам именно нещо за нервите и за болките. Това упражнение тук, което сега те оставям, в четвърта седмица, именно с него ще започнеш. Искам да видя ефекта му върху нервите ти, болките, съня, храносмилането. И ти английски говориш ли?